basically, това е наистина абсолютно един доста basic вариант на главната идея, която искаме да осъществим като цяло, но основно показва действащите основни елементи в един трак, които наистина са кик, бейс. Вероятно някаква сфера, задължително високите, които при високите е много важно как ще се устрои динамиката им, понеже те създават... Слушаме, да. Какво сфера, че съм? Да, извинявай, не успявам. Така, да, това са термини. Да, това са лично мои термини, реално, но сфера за мен е един такъв продължителен действащ звук в пространството. Защо сфера, не знам, може би, защото всичко... По-технично като пат се намира. Пат му се вика, да. Пат също, да. Добре да го наречем пат, окей. Пат. Да. Достигнахме до високите честоти и де-факто чинерите, хай-хатовете и така нататък. Те държат темпото, те държат идеята, те държат движението в високата част. Те ти бият и ти реагират на мозъка и синхронизират с ниските, които са наистина основата, една фундация. Да, фундацията като цяло на музиката, на всичките стилове, които използват ниски честоти като цяло. Друго нещо, евентуално сега всеки от себе си би си избрал собствен начин как да създаде един трак и как да го подреди естествено, но спазвайки те основни няколко реда от така се каже закони, ще намери доста лесен път за изграждането на един много лесен трак. И тук, примерно, Роската ще започне малко да ви въведе точно как се започва създаването на едно такова парче, примерно. Мисля, откъде, как, защо и така нататък. Така. Ами по принцип, още преди да започнете да правите едно парче, е хубаво да имате една идея в главата си какво ще представлява като идея, не само аз тук имам едни звуци и ще ги нареда. То трябва да има някаква идея, посока и това може би е малко по-трудното, отколкото от самата техническа част, която изисква да се направи в програмата. Защото вие всъщност превеждате нещо, което е абстрактно, нещо, което е супер технично и това трябва да стане по някакъв прозрачен начин, да не се усеща, че е минало през толкова много процеси, ефекти, компютри, вие се опитвате да преведете някаква идея. И това понякога е много по-важното от ефектите, които ще използвате и от звуците, които ще са вътре, защото понякога и най-елементарните идеи са доста по-успешни и действат, отколкото неща, които са по-сложни. Така че започнахме с парчето с Десо, просто с сферата, която той така нарече, с един пад, който просто имаше нужда от някакъв ритъм. Така че първо ще ви покажем пада, след което ще ви покажем как сме си построили ритъмната част. Дали ще започне с ритъма или с бас линия или с някаква мелодия, всъщност това е въпрос на личен избор и не мога да кажа, че едното е по-добро от другото. Добре, сега, къде е патия? Пада, нали? Да. Nexus-а. Това е Nexus. Ако искаш, може ти да обясниш малко повече за него, тъй като това е нещо малко извън Ableton, пък ти си малко по-през тия работи. Тъй като е извън Ableton, това предпочитам по-скоро да не го обяснявам, реално да кажа, че един външен инструмент, който е library-то му е особено голямо, както виждате сами, всъщност не виждате много добре. Разполага с Dance Lead, с Epic падове, разполага с доста широк спектър от звуци, които могат да се използват в един трак. И лично аз реших да подбера точно един специфичен от него. Така, самия инструмент, както всички останали, има дилей, има ревърб, има филтри и така нататък. Тия неща обаче няма да ги дискусираме в момента. Да, просто реално симбиозата му с Ableton е доста добра и затова реших да го използвам в него, защото не всички инструменти външни правят хубав контакт физически, така да е, софтуерен контакт с съответния DAW софтуер. Така, той е един от хубавите, така че ви го препоръчвам. Има го в Rotracker. Това беше тайна. Да. Обществена. Да, обществена тайна. Какво са? Сега, основно може да почнем каналите да ги градираме.
Първо ще обясня малко за сесията. Всъщност, какво правим тук, какво правим тук. Точно това сесията е нещо, което прави Ableton по-различен от другите програми, че тук в това работно място вие можете да си съставяте музика без да ви се налага постоянно да тръгвате, да спирате, да слагате нов звук и малко по този начин самия креативен процес се изгубва в спирането и пускането. Така че тук в тази работна среда вие можете да си създавате парчета или сетове или каквото ви да в лупове. То може да бъде безкрайно. В аранжимента имате едно начало и един край. Тръгва от там и продължава на там. Има една линия, каквото мина през нея, този звук ще произведе. В сесията вече нещата не са точно така, просто може да си лупвате. И правейки си комбинации с клиповете, тези кутийки, които съдържат аудио или нотна информация, вие на момента може да си правите различни варианти и версии на каналите, които сте направили. Така че пускаме и пусни да видим пада с кикчето. В момента, за да тестваме как върват евентуално линии от звуците им, примерно кик с бас и с пада, реално от този мод, този вил можем да изберем точно кои клипове. Клип наричам, между другото, правоъгълничката. Тези кутийки, да. Да. Кутийките са клиповете, които можем да нареждаме различни вариации на това, което искаме да чуваме и тук чрез лесна комбинация да чуем реално какво би звучало заедно пуснати. Сега само за клипа да кажа нещо. Представете си, че клипа просто е едно пощенско писмо, което вътре в него е самата информация. Клипа не е аудиофайл, не е MIDI файл, то е просто една рамка, в която вие можете да си вкарате вече самите, дали би било ноти или звук. И вече чрез клиповете се получава този номер с опирането и още при аранжимента вие разите всъщност клипове, не самите аудиофайлове. Ами, има много начини. По принцип, може би най-лесният, натискайки тук рекорд, записвате си лайв изпълнението, това нещо автоматично ще се пренесе в аранжимента. И готиното е, че дори да направиш някаква грешка в сесията, винаги после отваряйки в аранжимента ще видиш записи дори на автоматизациите и можеш ръчно да си коригираш нещо, ако имаш нужда. Има начин с драгване, принципно, това е доста ламерско, но така може да направите и си пренесете нещо. С чист драг, да. Да, просто малко мързеливо. Да. Можете, просто нямам толкова ръце, обаче ако хванеш един клип, натисни табулацията. Тапчето. Ето го клипа. Само един път. Ето го клипче. Така че по този начин може да си прехвърляте клипчета, без забава. Относно отцветяването. Това е много хитро и го има в много други програми, разбира се. Отцветявайте си каналите, защото това ви дава една визуална представа какво правите. Тъй като музиката не е толкова визуално изкуство, колкото за ушите, така че дали ще ги отцветявате по групи, кои са от един инструмент или пък ще ги по някакъв друг начин ще ги отцветявате, няма толкова значение. Важно е да асоциирате с тях самият цвят какво означава в вашето парче. Ако някой иска да пита нещо по-конкретно, трикчета има много, аз още ги уча и продължавам да научавам. Имаш ли някаква врътка, така както ги фанеш едно по друго, да ги закараш в аренджмента и пак едно по друго да излязат с някакво с шифка, с какво беше? Това не съм го виждал. Може. Мисля, че веднъж го направих, ама не може. Може. Да. Едно по друго. Да, обаче не по друго. Мисля, че преди това ще защото трябва да ти създаде нови канали, от този екран да ти пусне клиповете. Защото е зверско, ако си запишеш 3. Идеята на тия канали в сесията е, че тия клипове са само за този канал. Ти като хванеш 2-3 клипа от един канал, обръщайки ги той... Ако ти е някакъв бъс, който влизат 4 такова в него и записваш. Може да го направят. Може да се прави. Аз мисля, че го има, ама не се. Това ще е яко.
Но Keep It Simple, да, карайте да са и по-прости нещата. Да, Не се забъркайте в... цяло предполагам, че запознахте с саундбанката на Ableton, която е супер фул, има всякакви инструменти, атмоси, симбъл, скайкатове, ефекти и така нататък. От тях много лесно може да си намерите. Малко програми всъщност идват с банка, освен ако не са музикантски програми, разбира се. Но повечето такива Audio Workstation са си просто една конзола. Какви звуци ще има вътре в нея, зависи от вас. Хубаво, че те са вкарали някакви звуци, не са хич лоши. Но тук идва въпросът дали има значение каква програма ще си направиш музиката. Аз мисля, че не е толкова важно дали ще го направиш на Ableton или на някоя друга. Всъщност принципите са си едни и същи. Музиката си има още преди тия програми и ще си остане след тях. Така че... ще видим. Така, Десо ни пуска малко от банката, която всъщност е доста разнообразна. С нея може да си правите най-различни стилове музика. Това даже е готино, опащайки звуци от един стил, да се опитате да ги инкорпорирате в друг нещо, в друг стил. Какво става, Десо? Нищо? Ето е, всичко е тук. Да, демонстрацията реално как се прави MIDI клипче в момента, примерно с някакъв произволен инструмент, както е този в момента. Сега, това са ви нотите. Вие си слагате звуци. Примерно сега, за да го подреме ритмично и да се получи точно както желаем по ритъма и баса, което са... Аз не знам защо кика не се чува. Да, кика и баса. Пусната, това е пак че е пуснат, обаче не се чува. Сега ще се чува само бейс се чува. Да. Много интересно. Не виж какво става тук. Всичко е тук. Не от това, нещо друго. И така, кика не изчезна, може? Те бас се чува, не от това, не е също това. Добре. Кика не изчезна. Ще се върне. Души се бива. Да, понеже темпото на самия трак е доста бавно, затова се чува и то изключително бавно. Идеята е, че Това на пулсация, да. Да, това е просто един снег пулсация. Когато вече го имаме долу и сме го вкарали в така наречения семплер, много лесно можем да го модулираме по желани от нас начини. Да си играем с wavelength му и като цяло тялото му, което ще повлияе трака по-нататък. Сега, това е семплер, всъщност това, което прави Десо, се нарича семплиране. Хващайки един звук записан или от някаква банка, вие можете да го оформите много преди да влезе в контекст с другите звуци. Но хубаво, когато правите ефекти върху някакъв инструмент, това е да е докато другите канали свират. Хубаво е да се чуе на соло, ако има някакви проблемни честоти, но с последните решения как ще бъдат ефектите, най-добре си ги правите, когато свират всички други канали заедно с този инструмент. Обаче проблемът виж, че не се чува тук, като сме ги карали. Не знам, че за първи път не се чува. Така е, да. Виж, като се на клип, не се чува. Ето го кика, това е от автоматизацията. Коя е наред? Сега ще му вместим